24 април. Свещеномъченик Сава Стратилат. Свещеномъченик Сава бил по произход гот. Той живял през времето на римският император Аврелиан, управлявал 270-275 година. Както показва името му, Стратилат означава войвода. Бил началник във войската. Като приел християнската вяра и станал ревностен Христов служител, той посещавал християните, които били затворени в тъмница, и ги подпомагал с щедри дарове, както и ги съветвал да бъдат твърди и с търпение да понасят страданията за името Христово. Аврелиан узнал, че Сава е християнин и го повикал при себе си на съд. Свети Сава смело изповядвал пред него вярата си, свалил знаците на военния сан, хвърлял ги пред императора и заявил, че е готов да понесе всякакви страдания в името на Господа Исуса Христа. Така и станало. Подложили го на страшни изтезания, жестоко го били, горели с огън раните му, хвърляли го в котел с кипящ катран. Но Господ не го оставил, дал му такава сила, че Свети Сава излязал от катрана невредим. Като видели това чудо, 70 войници повярвали в Христа и високо изповядвали вярата си. По заповед на императора всички били осъдени на смърт. Заповед, която те посрещнали с радост. Свети Сава бил хвърлен в тъмница. Една нощ, през време на усърдна молитва, му се явил сам Господ. Изпълнен с нова сила, Свети Сава изтърпял още много жестоки наказания и най-после бил удавен в една река. На следващият ден, 25 април, църквата празнува паметта на свети апостол и евангелист Марк.